Мили учени, аз съм Немесис и сега играеме на Майнкрафт епизод 1. Така че holy shit! Гледайте къде ни спална. Вау, добре, че беше по средата на лавата, нали? Аз направих снощи и не го играх, защото някакво време. Нали знаете, кеф домашни. Ау! А майка ти деба. Кокошката пак, къде изчезна? А майка ти. Ела тука. Нали искаш сиче? Аре бе, нали искаш семенца бе? Ще те заколям! Уф, гадтемет. Отивам в горичка. Да си вземем малко от горичката. Ако стана мера села, ще откача. Само ви кажа. Така, значи, fly on. Fly. Не може. Айде, ще заколяме кокошки. Tum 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 tum. Дали има нова рецепта? Так. Так. И мечове, дозина. 3 меча. Това не знам какво трудно. Така. Юф! Оцеляването ми, абонирайте се за всеки, който ви падне. Освен за Humbles Gaming, той е пълен буклук. Играх един път с него и като направих един холм, той ми го разруши, педеращето. Искаше смешни работи. Я го предизвиках на пипито и ме уби. И си загуби бронята с диамантения меч отблъскване едно. Малбек. Ах, мама. Деба, какво ми бегаш бе? Ще станеш сурово. Я, може ли некак да избегна това пиле? Изпекох себе си. Изпекох себе си. Има ли водичка? Водичка! Тичай! Майка ти деба. Сега, да разберем къде са ми айтемите. И не са непременно насам. Значи са напред. Аз съм добър само в намирането на айтеми. Така че... Видях какъв съм диагонален. Из диагонали... Майка ти... Ябълка! Откъде бе? Така, нека да насаме. Колко ли ябълката
Не златна ябълка, а истинска ябълка ще ми даде. Гъза. Абе, няма ли умреш? Паси бъгнатата кокошка! Много бъгната тая кокошка. Айти ми. Еминги. О, нека си разпилям айтемите, да ги вземем. Всъщност моите. Я ще ми го... ето ги, моите айтеми. Сега, къде ми е другия меч? Да не се пръснам и да е дошъл някъде тука. Майка ти. Къде ми е другия меч? Който го използва за негови несериозни цели. О, кокошки, ще убия. Това си хитрата кокошка. Майка ти. Трезах ти крачката и веднага. О, фък. Само 2 сърчица ли дава, бе? Много малко. Не само ще ляваме и ще се разхождаме по мапа тия епизоди. Това е Minecraft Survival разхождане. Пия водата, много съм могъщ. Яйта ми. Искам овци за вълна. Овци! Ще те изкорма! И тебе ще те изкорма! От тебе пък ще те изнасиля. Гледайте. Къде си? Овцо! Овца! Овци! Fuck you! Ще застана за тебе и почвам брейка. Ей, защо те бутам? Гледай сега. Направихме задоволяващата система и сега ще те убия. Яш ми тревата. Айде, сега си направим легалце. Так. С так. Шегувам се. Фък ю, нямам дърво. Гледайте го, бе. Нямаме дърво. Отивам за дръвче тогава. Айди ми. Скоро ще играем в сървъри. Само ако лайквате и ми посещавате клиповете. Fuck you. Ще те съсипя, дърво! Ще те съсипя! И сега ще видим какво да стане. Майка ти. Майка ти е грозна, тъпа и е грозна, толкова е грозна, че няма да я чуна. Малко смешничко да ни е. Хайде, опца. Малко стон слаба, бе. Айде, опца! И легалцето на баба го направихме. Ще има копирайт. Баба легалцето има копирайт. Айде, копи. Трябва да си използвам легалото. Каба! Майка ти. Каба! Много ти дева, не можеш ли да се служиш? Ще го убият! Готово, бе! Какво написах? Нищо, айде. Аре, вземи са!
Сега има още чудовища, които са под дърветата. Така че няма хода натам, ще си хода насам. В последния епизод ще ви кажа какво е, когато убиваме Ендър Дракона. Така да се нарече. Ние в момента няма спираме с епизодите, докато не намериме село за живеене. Ами сега... Не знам дали записвам в момента, но обаче... О, война! Ще си взема. Трябва някакви признаци за село, за селяндури. Аз трябва да намеря... Какво е това по деволите? О, има пещеричка. Не! Къде паднах? Ай! Мамо, страхва е. Къде да тръгна? Нагора? Надола? Бързо! Преди нека в гадняр да ми се е спалнал тука. Айде. Тръж. Напъвай си, напъвай. Бързо! Не искам в тази пещера, че ще ме наритат. Трябва да включа това бак. Абе, по-бързо. По-бързо. Много по-бързо. Така да си направим каменни глезотики и това да е. Ще е сигурно клипът на Майнкрафт. Шибанаване. Так. Айде. Керестайн! О! Сега ще видите Каустон майстора. Цак. Гледай. Fuck you. Крут. Даже пахам, те си ги смакам тука. Брадвата си е тука. Сега и Кирчи. Сега и Киру ще си направим. Киру, хайде! Трябваш ми. Хайде, гледай сега. Не мога ли, бе? Каква тази лава, бе? Къде се е пуснала? Такава грозна лава. Сече! Колко фъпа се играя? Чънковете ми не са заредени! Оф! Настройки. Видео настройки. Графика бърза, когато стреляли минимално, максимално. Така е по-добре. Айде. Въй! За малко си загубай табите. Казвайте въй, като ще падна. Въй!